Сакър планина. Място, което хората описват като тихо, но опасно. Разказите гласят, че Вълчан войвода е имал скривалища, пътеки за бягство и тайни пещери, познати само на членовете на дружината. Най-голямата мистерия са така наречените карти, направени върху волска кожа. Според преданието, Поп Мартин, писарят и пазителят на тайните на дружината, е изрисувал върху кожа точни схеми на пътеките в Сакар с отбелязани скривалища. Не били просто карти, а кодове. Наклон на скала, форма на дърво, издълбан символ или кръст. Карта, която можеш да прочетеш само ако знаеш истинския ключ. В Сакар често се споменава за 3 вида следи. 1. Кръст с удължена дясна част. Знак, че скривалището е вдясно от пътеката, обикновено на по-голяма височина. 2. Обръч или кръг с малка цепнатина, показва вход към пещера или скален процеп. Триъгълник с връх надолу, според разказите, означава «под теб има кухина». Подобни знаци се твърди, че има по скалите край старите пещери на Сакар. В южните склонове на Сакар има няколко стари пещери, за които местните казват, че войводата ги е използвал за укриване на плячка и оръжие. Някои от тези пещери имат издълбани фи-образни знаци над входовете, камъни подпрени изкуствено, следи от зидове вътре в скалата. Нищо от това не е доказано, но е там. И всеки, който го види, започва да задава въпроси. Дали богатството на Вълчан някога е стигало до Сакар, никой не може да каже с точност. Но нишаните, те са там. И докато стоят издълбани по скалите, легендата ще продължава да живее. Останете с нас. Началото на следите продължава